Хола, хола, get дола. Добър ден на всички. Какво става, пичаги? Как сте? Здравейте! Днешният неделен ден отново ще бъде изпълнен с огрета и разни други работи. Първото издание на Огре Saturday, демек Огре Събота, което по ирония на съдбата ще бъде проведено в неделя, поради факта, че вчерашният ден ни беше малко ангаже. И нямаше как да се случи това, което бяхме планували, но пък за сметка на това живи и здрави за напред, всяка събота ще имаме такива предавания. Опето и Ники иска да се джойне, да го извикаме и него. Здрасти, Ваце. Ооо, какво става, мен? Как си? Прилично, прилично. Не мога да се оплача, май. Посъбират се вече хората и наш човек има на стрима, чакаме още да дойдат. Мисля, че е време да сетнем една паролка. Една парола, да кажа. Че да видим как да измислим тази парола. За да се присъединя към Кефигас Плейс. Добре, шерна ти паролата. И ако видя, че всичко е наречено, споделя и с чатът. С чатът! Добре, всичко е наред. Паролата, пичаги, е Sunday 11, без разстояние, без нищо. Ще напиша, опа, чай, че пише на български. Ай, това е паролата, заповедайте. Заповедайте, братя. Така. О, Канзи веднага е пръв. Просто при Канзи нема лабаво. Значи това, което ще се случи днеска, ще направим 3, може би 4 лобита, не сме много сигурни, но към 8 и нещо ще гледаме да продължи целият евент. А така да се чуе, мазно да се изтъковаш. Мазно и питателно. Да. Говорили с хората за това какви интересни работи са ми приготвили. Ами щях да говоря с тях, ако не беше прекъснал. Oh, yes. Та, това, което се случва днеска, започваме за загрявка, така за да се подготвиме с един Ability Draft. Ability Draft ще бъде началото. Това е, което ще се случи първоначално в Ogre Saturday първо издание. След което, много внимавайте, много внимателно слушате, след което не мога да вляза в игра. Защо така не можеш? Пробай пак. Така. След което ще продължим с нещо, което е наша бета версия. Не е изпипано, но ще го... Така ще го тестваме, ще го дообработваме, ще правим нещата както трябва да се случат. Така че няма да се притеснявате. Става просто за първа версия на... как е кратица на английски, бе? Мол. Не, ще се казва Саботьора. Огретьор ще се казва. Аре, честно ли ще се казва Огретьор? Трябва нещо Огре да има, няма как да няма Огре. Добре. Ще видим, Огре Саботаж ще се казва, все тая. А така. Та в общи линии, какво ще представлява това нещо? Избираме си един човек на случайен принцип. Един отбор и един човек на случайен принцип. Не, само един човек ще има. Други отбор. Не, от един отбор ще е като за начало, защото два отбора ще стане много тегло вече. Много тегло, брат. Не, ти от ли си, няма да е честно на единия отбор да продава играта, по другия е трайхардва яко. Трябва и от двата отбора да има. И от двата отбора. Ама то така няма. Значи така няма да е много интересно според мен, ама все пак ще го направим от двата отбора, щом така искаш да се случи. Значи избираме си по един човек от двата отбора, като без да фидват, защото ще има лимит на умиранията, нещо от рода на 3-4-5 умирания на този човек. Цялата игра трябва да подрива своя отбор, да ги подкопава и те не трябва да се усетят кой е в крайна сметка този подмазвач. Така, ако, значи първото условие, отбора, който загуби играта,
картицата от този отбор, саботьора от този отбор, получава един реер от нас. След което следва гласуване, следва анкета на нашите зрители в Twitch-а за това, кои са били двамата саботьори от всеки един отбор. И в общи линия, ако не познаете кой е бил саботьора, саботьорите печелят още по един итем. Ако познаете обаче кой е бил саботьора всеки един отбор, просто познавате. Никой нищо не печели, усмивка по радиото. Просто не печелят по шин, да, имате шанса да пребете картиците, да ни дадете колкото се може повече от тези сладки рейрове. Да, и ще разчитаме на вашата прецизност и на вашите, нали, така, фокусирани очи и уши, за да, така, да разкриете кой е този покварен тип от спечелия отбор. Да, предлагам ти да направим, защото много добре знаеш, че понякога не можеш наистина да контролираш какво се случва, но поне 5 умирания, да го заговорим на 5. 5 умирания, значи няма да право да имаш повече от 5 умирания като картица. Ако го направиш, губиш и смисъл какво? Губиш си рейровете, не ги печеш. Точно така. Точно смисъл, така. От играта, дори твой отбор да загуби играта, просто не влизаш в критериите. Това е някаква бета версия, пак казваме, така че няма много да се филмирате, ама 100% ще стане някаква забава и ще има много така мистерия в цялата ситуация, така че... Искам да ни простите за тази работа, но в момента го правим с вас. Вие тук ставате свидетели на нашите опити, нашето желание да се забавляваме заедно и го мислиме заедно. Ако имате някакви добри идеи, казвайте ги, ще им обърнем внимание и ще с най-голямо удоволствие ще ги така приложиме, ако са логични и легитимни. Точно така. Да. Чакай, че какво става ми бъгва с кафената мишка, нещо право откачано. Така. Събираме се, още двама човека трябват. Tango down, but cows fine. But cats... Kettles fine. Заповядай в някои от нашите слотове и ще стане Капония. Направо не знам обаче, хайпа просто трябва да се засили. Събирайте се повече хора, паролата са на ден и най-се, пак ще го напиша това тук в Twitch-а, да се знае, да влизате. И това е истината. Викайте вашите приятели, викайте вашите родители, всичките да дойдат и да има Капон. Защото е време за Капон. Двама човека още се търсят за отбора на Канзи и ще стартираме с първата игра за деня. Тангото съм аз. Държа да се спомене. Добре, не е от 4467, споменаваме го. Тангото си ти. Леле. Това айди яде само скъпи кюфтета. А пък Крисмас беги яде суджук. Така, имаме въпроси какъв е паса. Sunday 11 е паса. Това е паролата, която ще ви бъде необходима, за да влезете в това лоби. Първото за деня, отново казвам. А така, Крисмас, викай баба ти да цъка. Ще пуснем нея, тя да е саботьора в противниковия отбор. Ма ще каже да не фидва много, защото зле. Защото лошо. Така, още един човек. Оп, ето го. Еквилибриум, CST, заповядай в последният слот.
Сър Галхат паролата е Sunday 11, виж малко по-нагоре я пише. Има я паролата. Ей, ко стана? Излез, излез. Ко праш, ко праш. Та викам, ето, събрахме се, последният човек дойде. Ей, жестоко. Но няма как, няма как, махме се. Кво жестоко, Ники? Спри да го правиш това на микрофона, моля те. Няма повече въобще, малко съм се по-оболял, но се не знае. Добре. Ще гледам да се... въздържам. Въздържи се, оп, оп, събрахме се. О, реди. ГХФ. Почваме. ГГГ. Стартираме играта! Стартираме играта. Започваме. Започваме първата среща за тази вечер. Загрявката и на Ability Draft, който... който може да бъде много, много тъжен. Не предсказуваме на Ability Draft-а. Какви са, какви бяха правилата? Имаше 20 героя, мисля, с... и всичките умения на, на тези герои са... ще бъдат разпълнати пред вас като на платно и вие ще можете 12 героя да си... мисля, че са. 20 ли бяха? Мисля, че са 12. Почти съм сигурен, че са повече. Но да кажем, че някакво число герои. Сега ще ги преврием. И можете да си направите всякакъв герой, какъвто си пожелаете, от комбинациите, умения, които ще видите на екрана. Затова сме виждали такива скандални работи, че просто на мен не ми ги побира ума. Дърво с блинки, с мана брейк и с нечест гайс и такъв идва до тебе, започва те бие, взима ти маната и се блинква надалече и оттам нататък не си го видял, не си го чул. Да, успява за 2 минути да ти удари 3 тупаника с неговия мощен атак спид. Трябва да внимавате какво ви се пада, какъв базов герой, защото получавате неговите базови... базов атак спид, мувмент спид, там стат гейна и всички такива нещата на героите, които имате. Затова дървото много силни тупаници има, но сметка на това е много бавен. Значи в общи линии... ще има даже повече, комета ще има повече от две лобита днеска със сигурност. Значи 2, 4, 6, 8, 10, 12 ултимата има, така че 12 да. Герои има в този... прав си точно така. Мод, разбираш, че съм прав. Ей, добре. Обаче, ей, тук как се виждат малко така по отчетливо уменията. За първи път имам възможността да се насладя в детайли на някои от илюстрациите тук, които са доста яки, помежду впрочем. Интересно, интересно. Да. При мен винаги така се е виждал, поне по спомен. Аз тук като ставя въпрос за Ability Draft и се въртам направо като... яре в кълчища. Въобще е ужас. Пиквам някакъв първи скил, в който си мисля, че ще стане, но всичко ще е супер яко. О, и да. В следващия момент някой ми взима. Втория взима ми, третия взима ми. Ултимата ми аз на край игра с баратрум, с 4 аури и някакви глупости в то. Оле, оле, какво се взе? Overpower. Така. Имаме гро за BP Osiris, ще става голем лич. О, ти представиш. Глим за нагата. Веднага Enrage. О, вли колко бързо се пикват това, че тук умеят. Drunken Brawler. Вау, Warlock с Overpower. Пандата, какво ще вземе Berserker Blood? Не, не. Ех, Батрайдер си взима Sticky Napalm. Аз съм, не съм сигурен, че... Vengeful Spirit ще е един от тези герои, които най така по-затворно ще използва този рейдж на урсата, но щом Канзи е рекал, така да бъде. Не веднъж от неговите нестандартни стратегии сме падали. Да. Така че... In Канзи with Trust. Спокойно, да. Той ще изкери раутата. Какво се взе второ? Burning Spear, оле, Burning Spear с Fury Swipes. Вземи! Аваланш, от на втори стън за Grimjaw. Thunderstrike за Christmas BG. Chaotic Offering за... не, всъщност Thunder Club за Affliction, той беше взел този Chaotic Offering. Mirror Image за Dark Art.
Да видим какво ще... О, Shadowword. Ама то Shadowword... Също да, няма ли още Shadowword на урсата. Нагата си взима Енснер нейното си ability. Венгата си взима Венча Саурата. Грейв Чил за BP Osiris. И да видим какво ще избере Капа Мейкър. О, Soul Assumption. Тоя Soul Assumption е скандален. Просто толкова много демидж мога да налее, че направо е... По-кратително. Да видим какво ще бъде третото. Не взимат много ултимати за момент, пасат ги. И Wave of Terror. За Капа Мейкър. А, Канзи вика, дали ще лети, ако взема третата на бата. Да, със сигурност ще летиш. А, какво взе Essence Aura? Краки Exterior. И ето Firefly, Канзи си взе Firefly. О, не е скандален. Какво имаме тук? Gravekeeper's Cloak и Lifebreak за Dark Art. Ще скачи той. Sacrifice от страна на Christmas. На Christmas BG Affliction, какво ще вземе? Astral Imprisonment, Imprisonment TOS! Оле, оле, TOS! А... Пф, не знам какво кажа, просто с... А... как скаш този герой, мамка му? Визаж TOS. С TOS. И Primal Split за Dark Weaver. Странно е наистина. Странно е наистина. Inner Vitality. Озирис на къде се е насочил, не мога да ти кажа. Има Grave Chill, Essence Aura, с която да си връща мана евентуално и да си дава така 300 бонус. Що ще един дебел лич. О, боже. Oh, Bad Rider с Sanity Eclipse. Нека. Frostblast за Affliction. Какво за Riptide за Dark Art и ултимата? Омага, Урса с фамилиари. Добре, какви си... Добре, какво правим, ме, бате? Какво правим, ме? Добре, как добре, си добре, си взе Ice Armor? Всичките тук, тия извръщения, нямат никакво значение. Къде са стъновете? Стъновете са в Grimjaw. Имаме Astral Imprisonment. Къде е Grimjaw? Yeah. Grimjaw е визажа. Magic Missile, Avalanche, TOS и Song of the Siren. О, този визаж е направо скандален. Scientist Eclipse за Christmas BG. Лудница. Така. И поразпределихме се. Лудница. ГВФХ. Давай да представяме двата отбора и техните скандални избори. Аз ще направя редината, пък на тебе ще става Дайра. И така. Имаме Капа Мейкър с... така скин на Warhawk-а, който си избрал да играе тази игра с Overpower на Урсата, Soul Assumption на Visage, Wave of Terror на Vengeful Spirit-а и Chain Frost като своя ултимат. Ще има доста демидж Warhawk-а и явно на линия ще бъде с Урса, може би, която избрава да започне играта с Drunken Brawler-а на пандата, ще има критове, мритове, Shadow Word да се хилва. В смисъл, Warhawk казах, ако ще си смене в линия, поне ми вземи хила бастун. Помогни ми малко. Gravekeeper Cloak, малко за танкване и само Familiars. Урсата ще бъде, може би, такъв dedicated split pusher-а на Radiant отбора. Grimjaw на мид с Magic Missile. И с новото крат контроли, както го така фокусирахме преди играта. Christmas BG, Dolls, Batrayer, Sticky Napalm, Thunderstrike, Sacrifice и Saints Eclipse. Потенциал за Аски, много демидж от Christmas BG. In Out, Dolls с нагата Glimpse and Snare, Cry Exterior и Static Storm. Доста, доста сериозно. Тук Christmas BG почва още от началото с хараса върху Affliction. Този стики на Palm който... ще бъде достатъчен. Слова много доста. Демидж, много демидж, такова поема той заради него. И Force на да. Self, което е чудно. Идеално, в много, много добре се чувства. Affliction няма се чувства много добре, да, какво се прави. Той е с един Disruptor, който има Thunderclap, Astral Imprisonment, Frostblast и Chaotic Offering. Решил тия магии да избере, да видим какво се получи. Ето и скандалния Канзи, който си е взел аурата на Венгата, с която той ще играе Firefly на Батрайдера. Ice Armor отлича и ултимата му е Rage от Урсата. И признавате, тук Бата доста интелект губи, обаче това не му...
Не го притеснява, кой знае колко. О, едва ли, едва ли въобще. Канзи, Канзи, летиш ли? Не лети, бе, как? Добре, не мога да... Фак, наистина лети. Оп, звъни някакъв телефон тук, няма да обръщаме внимание. Намит ще видиме BP Osiris, неговия лич, който има Gravechill, Essensaur, Arcane Orb и Grow. Много ще ми е интересно да го видя с тоя Grow. Тоя лич какъв ще стане. Dark Arts с неговата панда, той си взел Berserker's Blood, Mirror Image, Riptide и Life Break. Веднъж гледах Inforion, беше взел Grow на Тайни и излезеше направо извън всякакви пропорции. Прилича на нещо ужасно, излезло от филм на ужасите. Горе, очевидно се раздават тупаници. Да. Dark Weaver с Fullhusker е решил да запази поне една от неговите типични умения. Две даже. То Burning Spirit, даже и Inner Vitality. Да, Burning Spear, Inner Vitality, Fury Swipes и Primal Split, който е откраднал от... Оп, оп! Тук е Гримджоу на 20 health! На 20 health успява да се справи с BP Osiris. Какво се случва? Боже мой, долу Канзи лети през своите врагове. Позича ги гори и направо ги кара да садват. Носта експлозивно започва тая игра. На мид, в интересен сет си мислех, че е Гримджоу с този уникален сетъп от умения, които е успял да избере, а именно Magic Missile, Avalanche, DOS и Sunk of the Siren ще бъде един от главните така причинители на болката. Да, игра. С дърмата се появи комета, да, ще има второ лови, ще има и трето най-вероятно, може и да има и четвърто, ще видим. Със сигурност ще има повече от едно ловите тази вечер, така че няма да се присняваш, че горе се размея доста, дори Русто успя да падне. Варлок като остава на малко, ама не е достатъчно, за да бъде убит. Да. Супер набързо, правя резюме. Оо, на мид Гримджоу, ще намери ли BP Osiris, прави го. С лекота. Имаше хейст просто и нещата се наредиха много, много добре за него. Долу пък, през това време Disruptor-а. Килове летат тук в тая игра навсякъде. Така. Трябва реконект на дадено. За всички, които сте тук с нас на стрима, това, което искам да ви обявя днеска, какви са ни плановете в интерес на истината и какво представляват на практика нашите Огре Мъндей, Огре Съндей и така нататък забавителни стрим дни. Какво ще правим сега? Играваме лобита и в тия лобита 10 човека, 10 велики ветерани на българската дота ще премерят сили в различни модове, които ние си избираме и с правила, които ние поставяме и по някакви критерии, които пак ние определяме, награждаваме тия хора, които са се показали и са доказали като най-добри в играта. Специално за Ability Draft-а ще има награда, естествено. Тук мисля да го направим стандартното, нали така стоя? Ало, господин Мърдъркор, на лице ли сте? Няма ви, добре. През това време, докато да разбера той какво е обещал и какво не е, за да нямаме някакви неразбирателства, ще ви кажа нещо много интересно, тайно и страхотно, а именно за следващото лоби, което ще правим. За първи път ще имаме възможността с вас заедно на стрима да играеме Огре Саботьор. Огре Саботьор е нещо, което ни хрумна като идея през миналата седмица, а именно избираме по един играч на произволен принцип от двата отбора, които се съберат за лоби и той го поставя в ролята на кратица. Кратицата има за цел да тролне своята игра. И ако успее да го направи без да умре повече от 5 пъти, в смисъл нямате право да фидвате, просто трябва да лъжете, да мамите и да правите тима ви, така че да просто да ги накарате да си предадат животите и играта в полза на своя опонент. И те да не ви усетят. И не трябва да ви усетят всичкото отгоре, трябва да сте така сники, срещате и се. Да направите всичко възможно за това и за тази цел, така, ще, също така двете картици ще бъдат наградени с рерове. Та иска да те питам за Ability Draft-а, дето ще го играем сега.
После ще определим какви така награди ще получи за участието си в Окрест Саботьор. Тук пак ще направим това, което по принцип правим с да. Това. Значи, на практика, човека с най-много килове в тази игра, най-резултатният играч, който за момента е... Един момент да видим, Дисруптора ми се струва. Гримджо. Или Гримджо. Получава 3 рейра. най-големия фидър. О, горе. Горе Тайно Даун ще отнесе демиджа. Хила се доста сериозно, обаче стана там направо смъртоносен. Дарк Уивър, никакъв шанс да избяга. Това ще бъде неговото то соло също колко демидж прави. Чакай са. А да, и човек, и най-големия фидър също получава един рейр. Защото какъв е смисъл да фидва така, ако някой няма да ви... да ви възнагради за това. Затова mm-hmm. фидвайте на воля, ако можете и още повече. Като утешителна награда ще бъдат за момента BPUZ и се засилия много сериозно към този първия си рейр. А той беше един от претендентите в Огре Мъндея за най-добър играч, помежду впрочем в... All Random Deathmatch за MVP всъщност на стрима. Така че доста сериозно участие има той в нашите събития и така. Викнете руснаците. Руснаците са наистина таланти. Едва ли ще има някакъв шанс срещу тях в един такъв огрес саботьор. Така че даже по време на можете да си включите в Skype или някъде да си говорите с някой руснак да ви дава лайв съвети как да тролвате играта без да фидвате. И без... Ей, Коста! Тосканзи! Тосканзи! 100 тей прайс, ве, Канзи! Колко мирни е вече, Канзи? 3! На първо място, а не! Заедно с BP Osiris си делат първото място. Ще се борят те за тоя рейр. Без фид, ело! Без фид БГ. Грим Джо на мид, виждаме дарк карта с твоята панда, само 5 левел е той. Има своите Mirror Images и Berserker Blood. Ще му правят ли постата тук на Грим Джо? Грим Джо? Мисля, че с четвърти левел Magic Missile и Avalanche нещата ще излежат много, много, много неприятни за VP Osiris и дарк карта. Няма да успеят нищо да направят, даже ще му дадат... две по доста гол. Ето на мид. А, нищо не стана. Долу обаче екшен е много сериозен, много са демидж от нас, Affliction. Christmas BG с последни усилия се опитваше да се последния демидж. Не успя да направи нищо, даде... Dark Art на мид. Гримджо, Magic Missa върху Dark Art, успява да избяга. Има той своите Arcane Botushi, няма въобще не го да заявявайте. Авош! Няма да го пусне. Много демидж от нас е тук Грим Джо от тези иллюзии. О, Даркар какво прави? Направо със сифа. Бипи озири се на мира на място. Греф чил върху Грим Джо. Тръгва да бяга той. Уау, демиджа! Демиджа! А за Бипи озири с какво стана? Защо е уисп? Да, бе, верно. Нещо изчезнах. О, това е... Качи своя ултимат и погледни какво стана. Invisibility на... Без да имаш Invisibility. О, не, не, не. Оф, това е абсурдно направо. Читър, читър. Обаче погледни, пак си... Правих впечатление, че... Все е демиджа. Колко? Я? 124 и даже плюс 27 с помощта на своят съотборник. Ганзи, чайна ме. прави впечатление, че никой не избира да вземе ласто на Батрайдера. Толкова скапан ли е то ултимат? Едва ли? Добре, не. И мене ме очудва, че са го взели него пред някой други, ама... Помимо Ганзи въобще не му дреме лети с тоя Firefly. Брюмастера лайфбрейк си е взел пичагата и Риптайд, брутален. Въобще няма задръжки за това. За това така. В билите рав като вземеш гроби и не си тайни ставаш невидим.
Еми... Now you know. Бутат тая кула, обаче... Това е много яко да видиш този грол, защото си рейндж герой. Тук се опитва да вземе тираното. Да видим какво ще направи Dark Art. Ще използва ли своя ултимат? Давай, давай! Скок, скок, Канзи. И слапа на венгата никой не го взе. Не. Нищо не направи тук. Оп, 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 скочи с ултимата на Гримджо. Оо, тупалки обаче. Успяха да убият визажа. Пада в крайна сметка и пандата. Използвал Арлока своя ултимат, който е взел от Лича. И на нас изключително много демидж. Каза, ще умреш ли? Не, пренесе ута на гриповете и се успя да се измъкне, тук ще убият урсата. Озирис, колко демидж и колко такова болка на нация на Radiant-а, о боже. Искам да видя какво ще стане, като стане 16 лева той. Ама той има Grow и Grave Chill, който му дава не само супер много демидж, ами супер много movement и attack speed и направо това неочаквано добра комбинация. 3 в 1. То... Movement speed, attack speed и damage. Attack speed губи attack speed от Grow, обаче му дава Cliff. Не, Grave Chill му дава... Да, Grave Chill, защото казва, че Grow и Grave Chill му дават attack speed и damage. Да, те като комбинация имам пред. Сеши се. Комбинация съм. О, намит Канзи. О, обаче това Канзи, колко демидж! Демиджа! Не, не, не умираш Канзи! Да, Канзи подпари, о, тоснат вече там капа мекът, не успя да довърши започва. Обаче Бипи Озирис, погледни как налива. Оооо, с 8 шена там, върна се Канзи. Канзи, Канзи като такъв започва да го виж и по направо път палва, дънките и си тръгва. Обаче... кофтото на BP Osiris е, че е много малко кръфима той. Много е кекъв, има демиджа, но няма просто кръвта. Какво преш? Интересно ми е дали ще стане на голямо камъче. Защото ето мога видите, тук е едно тайни малко камъченце. Но като си дига ултимата по-нагоре, дали ще стане по-голям камък. Ооо, скача тук пандата с своя ултимат върху урсата. Не успява обаче да го догони, трябва малко да го слонат. Добре, импризанът, че го бодиблокнат ли? Бодиблокнате. Бой, бой! Да, Dark Art, ако не бодиблокне, не знам кой. С тези 50 дебели иллюзии на Брюмаса. Те няма никакви задръжки. Канзи с Vengeance Hour, той е решил да се прави на някакъв супер мощният типаш. Пуска си на Rage 5% health от damage. Какво ще прави той? Взел клеймор. Най-вероятно ще се насочи към този Shadow Blade. Въпреки че доста стандартен итем, когато имаш прави... Това са... Гримджо, там какво му прави? Има твой Soul Blink Dagger, смъртта да стигнат и сръпта. Ще успеят ли да убият Гримджо? Той тръгва в бяга Dark Art го гони. Горо обаче тия бансове. Пипи Озирис, какво му прави? Уиспа. Бягай, бягай! О, не, избра той да скочи върху урсата, но... Безпредметно урсата използва своите фамилиари. Никой не си, да, никой не си ползвал утвърт. Я да видим как се развиват в този момент нещата. Цъкаме F5 и се наслаждаваме на гледката. Warlock-а с Arcane Boots. Главният избор като че ли е са Power Threats. Какво друго да направят пичовете и Null Talisman за Radiant отбора. Гримджо най-изразения до този етап с Bottle, Blink Dagger и Arcane Boots. 13-та минута е все пак, не може да очакваме кой знае колко много. Канзи през това време тук ще отблъснат тази атака от урсата и неговия скандален пуш. Ще успеят ли да го настигнат? Сторм? Ще има ли тук вихрушка? О, ето го там. Върху на... Фанаха на ще използва ли той своя ултимат? Глимства тук, ползва своя ут и бяга, бяга, тичай, тичай. Да, ще успея да се покрие много успешно, обаче горе Кризвус беге много демично днес там с това. Сейнтис Еклипс ще успее ли да убие Dark Art, единствени му шанс е това. Къде си Бипи Озирис? Наливаш някъде демиджа. Ох, то тос. Бипи Озирис ще падне ли? Да. Ударка шанс просто беше изпарен горкия. Горкия Бипи Озирис. Искам да го видя 16 лева, но нямам търпение. Е, какво ще стане? Просто голямо изпита в момента е само една такава искричка. Една точица. Канзи се насочи към този Shadow Blade. Канзи обаче упорито държи първото място по умиране.
А, също сега да видим какво има точно лича. О, да. Arcane Orb с SS аурата. Просто очевидно BPUZ се предопределен за велики неща. Ще ги видим в тази игра с пълна сила. Видим какво става в чата. Абе, не, не защо. Кази картицата, конферм. Не, това не е играта, в която ще има картица. Тая игра с картицата ще е следващата. Оп, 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 тук BP Osiris. BP Osiris го хванаха, ще успеят ли го бие, да. Но му дадаха шанс, горкия, още 10 лево. Оу, ще видим тук Рошан. А Стоян искаше ти, преди да отиде Гримджо там, не, няма да го направи. Ти предложи нещо, за да повишиме продукшн валято на нашия стрим. На нашия стрим? Да, горе в, ако нямаш някакъв оверлей или нещо специално, горе там, където е до хората от дясната страна до двата отбора, мога да напишеш какъв точно мод играме в момента, за да не се объркват хората и да се знае какво се случва, защото what the fuck, нали, урса с фамилиари. Трябва вие как да много го направят. Е, просто, просто пишеш текст, седеш се, слагаш в цената текст. Ми, окей, okay, след играта. Да, и после, защото после пък Огра Саботьора е много тегаво и ще, даже ти предлагам и да напишеш. Защото го прави. Оо, Гримджо, тук демиджа. На нас. На нас е там обаче Афишн успява да дисенгейджа с великолепните си Warlock големи. Наото обаче с Static Storm успява да вземе то кил върху Dark Art. И... Глимпсна тук Dark Weaver, за да се измъкне от демиджа, който предстои. И ще се портне той, успява да се измъкне. Да. Играем капа мод. А Лича все пак успя да убие урсата, къде? Ето тук. Горе е Dark Weaver и той се насочи на там, така че играта не е загубена. Не е загубена за нито един от двата отбора. Кой взе Аегиса? Аегиса беше взет от господин Хоскар. Dark Weaver. По-скоро. Аз би го дал на BP Osiris в интерес на истина. Да, със сигурност. Ооо, тук го набараха обаче. BP Osiris, дай, върти, бой. Еее, тук то с Affliction как да бъде. Мерси Affliction. Добра работа от по-страна. Уу, демидж, заедно ти се клипса върху Affliction доста нанесе. Успях тук да се убият един друг. Не знам какво се случва, но право само се размят някакви килове. Горе Гримджо бил стънат от Earth Panda-та. Ще успее ли да настигне там Dark Art? В крайна сметка, не, това не беше Dark Art с Panda-та. Уу, още един Hero Balder, Dark Weaver там. Няма той никакъв крат контрол и ще се обърне, за да бият Гримджо. Гримджо! Оооо, успя да го вземе! Какъв играч! Истински мъж! Даде всичко от себе си и това варо кафе. Това е твое творение, Капомейкър. Това е твоето творение. Канзи съвсем скоро ще стане 10 лево, ще видим истинската мощ от негова страна. Аз не знам той ли не се е насочил към Battlefield, между другото. Защото доста парички събира, може да е Shadowblade, наистина имаш шанс да е Shadowblade, ама по-добре Battle Fury. Давай Battle Fury, Канзи, не ни разочаровай, напри Battle Fury-то. Я видим как се развият до този момент нещата. BP Osiris и Канзи в момента се стараят най-сериозно да влязат в книгата на най-великите фидери. От твоя страна пък Грим Джо със своите 8 кила е на първо място като така мощ в тази игра. Ларока какво прави? Демиджа от Капа Мейкър е направо легендарен. Има цял став в Уизардри, който му да плюс 10 демидж. И то даже бял. Не е бонус. Да, което е мощ. Без демиджа е силно нещо. Да. Едно от най-силните неща. Как се избира кой да се стрима, просто който влезе в лобито, брат, няма някакви... Правиме лоби, казваме паролата и първите 10 човека, които влезат, това са 10-тимата, които се стримат. Да, имате достатъчно време за да се... то Канзи, защо Канзи това прави, защо Shadowblade? Ооо, намитите Гримджо на демиджа, за това да гон първи лева нещата вече... Обаче колко демидж поема той самия? Плачевни за Дайер отбора, плачевни. BP Osiris трябва да бяха там от твоя фамилиари, урсата огони с всички така усилия, които може да даде. Канзи не разбрах идеята. Канзи, знаеш какво ще прави са? О, Канзи скандалния. Пуска Firefly и Shadowblade и започва да танцува по гробовете на другите. Стън върху Dark Art там от Гримджо, Аваланч върху него. Уби пилето. Канзи пусна своя Firefly.
имам чувство, че просто кефи самата идея да може да се качва по ръвовете така. Още една атака, Ханзи! Ще успея да пусне Shadow Blade да си доста демидж отнесе. Там ето го Shadow Blade и Аваланч на тъмно. И си катка. Гримджо прави тук отиграванията. Да, да. Christmas BG налива със своя Sticky Napalm тук. Да видим дали ще успея да го... да го набарат неговите продуници. Страм Imprisonment. Много кефи капмейкър, как се надъхвам, пусна си Overpower, чака само дебне. О, ето го там! Демиджа върху Афикша започва да бъде нанасен наут със своят невероятен демидж, да ще вземе Disruptor с помощта на своя отбор. Лесна работа. Тук ще умре ли едното фамилиарче? Не, не успяха да го убият. Много добра работа от страна на Урсата, помежду впрочем, с това, че успя да избута назад Дайр отбора и на практика раздели Disruptor-а от другата част. Ей, да. И просто това беше изключително лесен кил. О, виждаме Грим Джо, тук насочи се, той бива слипнати са двама тук, даже и Канзи. О, демидж, да, много добър правил спин, успява да го направи в последния момент. Канзи там започва да се дака много сериозно. Подпали им направо до парките. Канзи, демидж върху Капа Мейкър е направо легендарен. Обаче сам също трима, какво ще направиш сега? Няма какво, просто ще си издадеш живота. Няма никакъв сапорт, Канзи. Добър опит от негова страна, на неговите мета от играта. Да. Новата мета е това от страна на Канзи Shadow Blade с Firefly. По-добро от това няма. Даже вече е на началното място. Определено се да си... О, Affliction, тук използва с Ultimate, много демидж налива върху демидж там, Урсата. Ще бъде достатъчен. Grim Joe се появява, мощният демидж там, о, и Тоса. Ще избяга обаче, най-вероятно. Grim Joe прави го. Няма, BP Osiris го няма да помогне своите съотборници. Основният демидж дилър в техния отбор, поне той има 200 демидж. Скандален! Оп, Дагон вече виждаме и за Батрайдера в лицето на Christmas BG. Ще има наказал. О, тук Глимпс, добре. Още един удар. Нямаше виждан тук, за да удари по нагата, да използва своят ултимат. Ще успее ли да се измъкне, да. Grim Josh тръгне да се телепортира, ще успеят ли го спрътне? Не успя да намери своята смърт Grim Joe. Колкото и да търсеше, не му се получи. Тук Christmas BG, доста демидж поема. Ще умреш ли Christmas BG? BP Osiris с неговия лич просто не прощава с неговото топче. Къде си, къде BP Osiris, човеш, не мога да го стане. Долу. Да. Всъщност, ако се за... гледаш малко повече, има някакви... Има едно топче просто. Има някакви движения. Не, пак. Да, има върно едно топче. Малко. Оп, Сонг е използван от Grim Joe. Тук ще ги набарат в кофти позиция. Да, отбора. Аваланш. Много демидж. Какво му прави, яд? Успя да използва своя сплит, все пак ще успее ли да умре BP Osiris, Glimpse къде назад, да и пада в крайна сметка. Бой. Тук сега ще видим отстъплението на командосите. Ще успее ли тук Хъскъра да избяга? Dark Weaver. Никакъв шанс. Не. Никакъв шанс не му беше даден тук. Дори не беше използван Solo Assumption от Kappa Maker. О, обаче тук Affliction с Invis Runa. Дали ще търси да прави отиграването? Канзи! Смърт за Канзи. Просто... горкия Канзи. 9 умирани вече, той абсолютно никой не го контества в неговия път към най-новото умирание. Best fit. Дерино. Yes. Ело. Кого праш? Лич, ако си правиш правилен татум, ще бие каза Сър Галхат. Не е изключено. Не е изключено, а това е първата игра, в която виждаме Визас с Мелстром. Омага. Далече сме от всякакви такива луксозни итеми. Да. Така че... все пак е все още 24-та минута, обаче Radiant отбора вече има сериозни така... амбиции да пушне и хайграунда тук. Голяма част от причината в момента Radiant да се намират на толкова добро място е особено определено Grim Joe със своите 12 кила и с невероятните 3
четири същността, на които има на твое разположение, има възможността да контролира и да променя хода на всяка една битка, то Дагон просто топна нещата от към демидж страната им. Да, намира си някой един стън, втори стън, посочване с дагона и Чао, тя чао. обвиждане. Дарко Йор ще се насочи към Рошана, който вече е на лице. Крисмус БГ си така провежда тънкия лав мухабет с него, седнали с напейката с Рошан. Споделят си най-новите клюки от квартала. Коя с коя От ходела. Дота квартала. Дота квартала, да. Кристал Мейдън и О, Лина тук Дарк Арт ще Урсата. намери. Ще намери Урсата. Да, скок, скок, не. Кристал Мейден и Лина на корицата на Дота Бой. О, обаче Бягай, виж, виж, Дарк какво Арт! става, какво става? Намериха го, сканираха го от Дарк Арт, сложи се в твоя лайф брейк върху Кристал Мейден, но никакъв шанс с него. Фидер, фидер. Това е картицата, без даже да е асайман, той е картицата в своя отбор. О, какъв сонг! Големия сонг тук на двама ще позволи на целия отбор на Грим Джо да се присъедини към него на партито там. То са просто на ниво Това и на лице. беше... Просто дизастър, както се казва така. Дизастър. Ужасяващо ще вземат и Рошана. И какво може да спре вече отбора на Грим Джо? Какво Бипи ще... Озирис. Я, къде си Бипи Озирис? Бипи Озирис има Яша. И 203 демидж. Всъщност Бипи Озирис, ако бъде добре защитен, може колкото повече време така поседи в битката, толкова повече демидж, толкова повече герои ще паднат от неговата ръка. Със Жалко е, сигурност. че има само 1300 хелт, които не му позволяват особено ефективно да играе в тия битки, но това зависи от отбора му, как ще му постели нещата като цяло. Да. Кой взе всъщност ултимата на Лича? Фростбласта, я да видя. Мисля, че е Фростбласта Уарлок. Да, на Чейн Варлока. Фрост. В Уарлока. Който има Overpower и Chain Frost. Машина. Даркарт на Мич ще се насочи към Капа Мейкър, докато горе също става големия екшен. Грим Джо ще отнесе Damage там върху Affliction. Доста грубо. На Мид пък Капа Мейкър успява просто с лекота да избяга от коварните тупалки на Даркарт. Лайф брейк Сега ще ще има има ли пак върху своя него? ультимат. О, Няма. скача! Лесна работа. Няма обаче Капа никакъв Мейкър краут обаче контрол. много съмчен, на доста демидж ще му направи там, ако го беше използвал на време. Използвал го всъщност, да. Да. Лежит една пета от кръвта му взема, ама какво е това? Виждаш, ще има Мьолнир скоро време. Уха! Съвсем малко му остава до този предмет. Скандален е. Паролата на Овито е Sunday 11, ама това не виждам по какъв начин мога да ти помогне комета. За следващото лови паролата ще бъде различно. О, тук Кази! А, той е с Shadow. Shadow Blade. Активен на него имаше. Просто заповядайте тук с нас на стрима, заповядайте се, коментирайте, хранете, тровайте и скажете мнението и изчакайте за следващото лоби, всеки момент ще е готов. Дарк Уивър, унищожен просто от Грим Джо. Унищо! Какъв страхотен Primal Split в може би последния момент. Канзи там ще успее да избяга. Shadow Blade му Бяй, Кази! Не. на кулдаун използва го просто не особено ефективно и сега ще бъде Force and Disengage от страна на Dark Weaver. Точно така. Смисъл, паната, всъщност това не е паната, ми е хъскара с това своя ултимат. Хъската с пандите. Те си поразменили малко Brewmaster-а и хъскара на скиловете, като че ли. Малко само. Да. О, ето го, Dark Art. Dark Art, между прочим, има Радианс. Нещата, ако бива много сериозно. О, невероятен форстав! Кой му го пусна? Крисмас там ще отнесе демиджа. Лесна работа за Dark Art, обаче умири той от нагата хъскара. В крайна сметка обаче ще вземе и Урса. Давай, Бипи Озирис, ти можеш! Бипи Озирис. Много бърз, много мощен, много силен. Пуснал е своят Грейвчил. Не ще успее ли да стигне нагата, никакъв шанс, но ето го капа Мейкър там, който все пак ще даде живота си за каузата. И да комбек из Риел. О, да. О, да, бейби. О, да. О, Бипи Озирис вече има. BKB. Това според мен ще бъде една повратна точка за Бипи Озирис с този Блекинг Бар, защото по-голямата част от О, стрелово тук го се е бил навека с сам. Гримджо.
Но обаче ще има ли той възможността с невероятен астрален прием, невероятен точно придален нетоса. Успя да спаси около... Оле, майко, мила! Колко демидж нанася този грубиянски лич? Ще успеят ли да се върнат и да вземат Гримджо там? Пуска с той своята си сонхвасарен и ще потърси обаче кила там върху лича, всъщност се чувства достатъчно силен. Лича, ако беше използвал своето бъка, просто ще да убие то господин Гримджо. Той Каз, няма толкова демидж. Кази, Лиглю такъв, чакай да му напиша. Канзи, Джабзо. Канзи, Лиглю. Спри да умираш. Първото място ти е вързано. Кърпа. Аз съм картицата. Не, бе, няма картица. Абе... Тая игра няма картица. Тая игра няма картица, бе, бате. Картицата е в следващата игра. Тук сега в момента Ability Draft прави само. Надявам се, че го разбираш. Урсата, колко демидж пое обаче... А Disturb това, BP Osiris използва своето БКБ в някакъв странен за мен. Момент, бой, бой! Той изтече това БКБ вече и сега ще пукне просто. Не! Osiris на 10 хилд, what the fuck, Dark Art там своя Radiance. Нещата вече почват да изглеждат много така интересно. Все по и все по-интересно, Гримджо там... Взет му е монстър кила, беше притиснат във ъгъла. Ще успели Нао да избяга. Пазарува си някакви работи, щастлив е с това, че ще си легне сит и умира с... 4 за 1 в тази битка. Много, много сериозно обръщат Дария играта. Няма да комбек изрил. Никаква идея, от тук нататък никаква идея нямам в чия посока ще отиде играта. Нещата просто са много завързани. Трудно му е вече на визажа да нанася той бомбастичен демидж, който му даваше възможността да нюкфа от 100 до 0 в първите няколко... О, виж го това, Канзи, какво прави с гората, как наказва? Бой, бой, давай, Канзи! Удар, удар! Подпаляме маратонките, да? Ще успее ли тук да подпаля и до пето на танго? Мале, майко, мила, BP Osiris, колко демидж налива? Скандален. Не е като да е малко. И офензивата за Дайр отбора сега започва. Погледни, 267 плюс 126. Плюс 400 демидж, човек. Плюс Arcane Orb. Който с Arcane Orb, 9% от 1500 мана е плюс 150 демидж още. Magic, де факто. Смятате за какво става просто? Просто... Нямам думи. Котъл, give me man. Fucking Котъл. Give me man. Бата ти върли си. Аганим плюс дедо си GG залича, да? Един аганим за него и гледай какво става върчет. Това Dark Art с това Radiance обаче е изключително ми изненада лично мене, че решим да правим от този предмет в тази игра. Ева, радвам се така като видим някакви нестандартни работи. Доколкото мога да видиш нещо стандартно като цяло в Ability Draft. Yes indeed. И така, 41-28 за Radiant-а, но нещата все повече започват да се използват от техните пръсти. Канзи започва, въпреки скандалните усилия на Канзи да... Дарка тук ще бъде унищожен. Не му дараха шанс просто. Може би Brewmaster все пак с този Radiant, с който е успял да събере... Да му е най-полезният предмет. Еми... Той си живява като Нага, винаги си е мечтал да бъде Нага, оня ден беше Хелоуин и е решил в крайна сметка, щопа да не се маскирам на Нага. Не, що да не съм Нага и да се маскирам на Брюмастер. Да. И учудвам се в интерес на истината. Значи Парапоникс, никакви специални хора не цъкат в Парбонг спише, допопитам някакви специални поралица като тези ловите, които казват и после се поправя хора. Не. Оле, майко, господин Гримджо беше неизпарена ми, не знам какво да нарека.
спомни колко демидж ще нанася този BP. Озирис, майко мила, скандализацион. Удар, удар. Ултимата, нали, че тука бамства не помага особено. Озирис, значи там демиджа, който насажда върху капомекър, ще порасте в един бонзай направо. Бам! Още веднъж, още веднъж! Омага! Това е едно следващо смърт, малко топче. Ще успее ли да стигне там и Christmas BG. Много е бърз. Направо не е честно. Christmas BG започва да понася демиджа. Умира и той. Пипи Озирис. Скандален. Трипл кил. Продължаваме. Фак бата ме настига. Кази с Dark Art имат по 11 кила. Не знам, Канзи губиш, губиш. О, байбек тук от страна на Warlock-а. Пушват много сериозно, много сериозно пушват. Дай родбора да видим ли ще успеят. Наваксаха по килове да видим как е графата ОВ, че и експириенс и голда са в тях на полза. Просто скандално, скандално. Капа мейкър. Бяга, обаче Пипи Озирис там ще го намери и ще си хапне една хапка от капа мейкър. Просто го изяде на три хапки, три удара. Няма ги вече, няма вече кулата на мид. Гримджо е безпомощен, просто безпомощен. Демиджа върху Канзи обаче е истински. Канзи, какво правиш, бе? Канзи се фидва. Не, Канзи просто се опитва да си да твърди на място, видя, че е с един кил, едно умиране по-малко от Dark Art. Въпреки, че и Dark Art сега, ако реши да направи нещо по въпроса, ще се... О, Affliction там, Dark Art, много демидж отнасят. Великолепен Static Storm от Наут. Ще избяга ли Affliction? Прави го, но работа от негова страна. Но ако решат, ето там Гримджо, проправя си път. О, Dark Art ще... Просто Affliction ще се депортира и Dark Art ще се жертва за каузата. Dark Weaver, извинявам се, с ултимата на пандата. Я видиме по положението. 3 дъгон за The Radiant. Явно не че... Пои, колко демидж! Това е... Озирис с дабл демидж прави 700 от раз. И с Аркейн Орба чеше за около 800-900 на удар. Ма това и смисъл... Окей, това е преди редъкшените, ама... Да сложиш примерно 50% редъкшен. Пак си 400 демидж. Всичко това са 400 демидж на удар. Чист, пюр демидж. Ако, нали, така можем да го приличиме за едно... Обаче така, абе, това е направо някакъв нов герой, бе, мен. С дабл демиджа, като му сложиш отгоре, изглежда някакво много яко. Да. Оооо, бъкъбъто! Оооо, бъкъбъто! Демиджа, но не, омага! Озирис! Болката от Озирис. Едно в пет тайни, не, това не е тайни. Това е нещо изродено, още по-лошо. Това е в... Оооо, глимпсът назад, би пил Озирис, няма шанс тука да нанесе болката и просто ще се задоволи с това на този етап. Ууу, там обаче една от носгавата с този Static Storm. BP Osiris вече има 16 кила, Grimjo все още е на първо с 18, да видим дали ще успее да го подмине. Губи пара просто вече Grimjo. Ама не! Той да нанесе този демидж, който му е необходим. Той целият им отбор е някакъв яко... Скандален, имат 4 дъгона. Имат 4 дъгона. И добре, сега това сериозно отношение не е към играта. Освен ако не успеят в някакъв специален страхотен синхрон да вкарат на лича 4 последователни дъгона, плюс стън, плюс демидж и така нататък, и да го успеят да го убият, ще успеят най-после да му вземат Ейса и в крайна сметка... Скандално. И така. Къде отиде BP Osiris? Къде си? Много е сплит пушва. Да. Това е много интересен. Ще се защитава тук като оплаченците на Ship Radiant-а. Заставани са точно пред единствената им жива барака. Там е Канзи. Канзи е ял според мен някакъв от тия много тежките дюнери. Тук и в момента. Около него става смърт. Гори.
гори му сфинктера. Оу, Грим Джо там пуска своя сон, като стане, ще успее ли да се тъпне нещата. Обаче, какво му пука на пандата, той си прави на нас демидж там, пипи Озирис. Просто, да, тушотет. Демидж там, върху Наут. С гребчила пипи Озирис просто прави. О, край екстериор го хвана. Демидж обаче е достатъчно, там ще се върне и по-назад бива спасен просто от този Глимпс. Пипи Озирис просто е човек, който на практика успя да изкара играта за тая отбора. Гримджо там успя да опие. Обаче умират и да, и Пандата и Канзи умират. И сега и двамата с 13... Да, ще... 13 умирани. Ако не успее да умре никой до края на играта, което е напълно възможно, ще пуснем Страл Пост да изберете вие кой да вземе последния. Единия рер. Пипи Озирис и Грим Джо също са на едно ниво, 18 кило имат и двамата. What the fuck? Тая игра просто става... Нямам думи просто. What? Много добра работа и от двата просто представиха едно великолепно шоу в този Ability Draft. Се бях забавлявал толкова доста време. Обаче Пипи Озирис тук ще се върне. Опитва се, не иска да... Не, махни ги тя Ларва Големи от там. Пипи Озирис ще загуби рейровете, може би. Демидж там обаче е много истински. Пипи Озирис успява да вземе най-после. Не. Ооо, добра работа. Още един кил трябва на BP Озирис, за да си подсигури той първото място. По килове няма да спе, обаче умира. Взеха му кил ли, бе? Да. Омага, батрера му открадна кил, ааа. Кан си, виж го, не, той си е в правите ми, да купи си е бутса в трава. Да са 4 хилте, е, ще успее ли да стане? Не, никакъв шанс. Омага. Трагедията накрая. Канзи и неговата драма. Любовта му към умирането не успя да в крайна сметка да му донесе. Тук тия рейрове. На 28. На 28 е... Айде. Паузи, yes. Киви! Мага, ще успее! Поига! Не! То наистина успя! Не мога! Не. Аплодисмент тук за просто... То dedication просто е наистина. Предприемаческата дел от страна Кази отнесе един лесен рейр в края на тази игра. Добра работа от него страна, Easy Rares и така. Бипи Озирис и... Бипи Озирис и Грим Джо ще получат по два рера от нас. А, да, добре. Защото да, така се бяхме разбрали, ако има двама човека с еднакви такова. Вместо един да получи три, двама ще получат по две, Кази ще получи един рейр. Също така, чакай да си запиша само аз, Бипи Озирис. Така. Сега ще правим този тънък мод към кой ми пише сега. Рера. Здрасти, Рера. Дай пас на лобито, че не ми зарежда стрима, бавен нет. Ами след малко. Като стане ясно. Така. Сега да. Чай малко, че тук стават някакви. Чата ми из. Чата ми избухва. Ова. Спокойно, сега почва интересното. Сега обаче, сега, преди да почнем, знаеш какво ти предлагам? Защото това е нещо както ново за нас, така и ново за нашите зрители. С текст да го напишем горе в десния, какво точно ще представлява мода. С нали, най-общите работи. За да знаят какво се прави, какво е това идеята. С времето, кога вече като се разработат нещата, хората вече ще знаят какво е Огре Саботьор. Даже ще идват тук на стрима само и специално, за да гледат тук най-добрите измамници и фидери в действие. Обаче сега специално мисля да самаризираме, нали, идеята в общи линии в няколко точки и да я поставим горе на десна гол. Имаш нещо против? Моля те, повтори пак само последното. Какво за горе на десна гол?
просто да напишем общите правила, хората знаят точно какво се случва. И какво, каква е идеята. Това ще е тегаво, всички правила ги напишем. Не, ме, просто с две точки. Две-три, т.е. еми колко пъде е тегаво. Ще го напишеш с текст, ще го намалиш, примерно там някакви пиксели ще и така. Но ние първо всъщност трябва да, да ги изчистиме правилата, защото иначе няма да е много честно. Така. Добре, първо. Стой са. Какво ще се случва сега? Един саботьор. Чакай, в всеки отбор. Така. Ей, какво има друго в това? По един саботьор във всеки отбор. Който, да. Значи... Целта му е отбора му да загуби. Няма право на по... на максимум 5 умирания на саботьора, иначе... иначе мислите му се смята за фейл. Как да го напишем? Така. Ако успее в мисията, печели итем. Това е в общи линии. Така. Предлагам ти да награждаваме хората по следния начин. Саботьора на загубили отбор, защото е изпълнил успешно мисията си, успява да направи това, за което е влязъл в играта, получава 3 рейра. Саботьора на спечелия отбор получава 1 рейр. И казваме кой е саботьора на това, на спечелия отбор. Нали, обявяваме го. И хората трябва да разберат кой е, да гласуват за това, кой е саботьора на това. Okay. На загубили отбор. И ако, какво беше? Не, обратно трябва. В смисъл на отбора, който е, на отбора, който е спечелил, трябва да... Защото, добре, също... Кажи си там, каквото да, си ще кажеш. Исках да кажа, че на отбора, който е... загубил, понеже техният саботьор си е свършил работа на практика, загубили са играта, което е много добра работа от негова страна, нали? Така. И си получава, нали, наградата от 3 рера. Другия получава 1 рер и ако успеят да познаят, всъщност даже ако успеят да познаят който е бил успешният саботьор от загубилия отбор, и двамата... в смисъл не получават повече рер, ако не успеят, получават по още един рер. Така ли беше? Не те слушах. Ех, за какво говоря тогава? Чакай, ще си говоря на хуя, може той да ме чуе. Може, може. Просто правя 50 хиляди раути, искаш да има текст, искаш да има всичко. Съжалявам, не мога, въртле. Смисъл, давай, тия раути... Ай, няма добре, добре, казвам, добре, на стена се таковам, че... Добре, бе! Не е добре, въртле. Никак не е добре. Успокой се. Не мога да се успокоя. Успокой се, приятелю. Всичко ще бъде наред. Добре, fuck me. Така, сега. Как предлагаш? Трябва да го направим. Аз казвам. Както ти каза, така го правим. Зрителите са те слушали, така че това е най-важното. Всичко е наред, правим лобито. Така, чакай да видим лобито какъв мод да бъде. Дали да го пуснем опик или кептанс мод да бъде... Е, ти от тези саботьора, ако вземе... Добре, кептанс мод, правим лобито. Да. Така, идеята е... На края на играта ще се вотне за това кой предполагате от загубили отбор е картицата, и ако успеете да познаете, ако вие, драги зрители, успеете да познаете кой е картицата, значи не си е свършил добре работата, максимално добре, и не получават бонус по един рер и двете картици. Ако не успеете да познаете обаче, ще дадете на двамата щастливци от играта по още един рер. И така, 37 човек... И на двамата, така ли? Еми...
Ами не, тогава. Искаш само на единия. Само на отбора, Само на... който е загубил, защото той Нали? си Аз... свърши работата. Да. High five на тази идея. Да. Така, и сега тук между игрите само един тънък шаут-аут. Благодаря на всички, които сте тук с нас в тази неделна студена вечер. Зависи къде се намирате. Аз седа тук и съм се завил с две одива, защото ме мързи да ходя си запал печката. Доста време отнема това, но ще го направя след стрима. И така, шаут-аут за Edgy Murdercore на първо място. Най-големия батка. High five по микрофона. След това Affliction, Absolar, здравей и на теб, Aqua DJ, Avatar 822, Ban Slark, Botable, BP Osiris с своя скандален лич, миналата игра, Brain Pain, Cetsu, 7711, Christmas BG, Dark Weaver BG, Devil Force X, Grim Jolla, Kanzi BG, Комета, Liamant, Moses BG, Naut, здравейте и благодаря ви, че сте тук, пичове. Neor 4467, Pataclama, Polaris, 6933. Евелине, дошъл си. Добре, добра работа от тази страна. Тук сега ще става голяма масака ватата, така че очаквай всеки момент. Създърма, Шеки, Сидо Пикей, Сър Галхат, Стеан Сис, The Almighty Лижабаби, Тимбера 33, Валатар 963, Фейславчо и Йон 001. Значи само да кажа това, което написах тук що в чата. Grim Joe и BP Osiris, моля ви се, добавете ме в Steam, за да мога да ви дам наградите. Канзи тебе те имам в Steam, така че няма нужда да ме адаш втори път. Ще дам, за да мога да дам наградите след приключване на стрима. Добре, дай да сетнем една хубава парола. Добре, значи паролата само ще кажа Ники, за да влезе той, за да видим дали всичко е наред. Така, така. Милка с шоколад. Добре дошъл в моят френд лист. Не съм отказал на никой. Така, я видим каква е тази парола сега. Така, о, добре, хубаво. Правим го. Така, ето BP Osiris сме добави, мерси за което. И аз Така, съм. стана ли? Влезе вече. Тук съм, да. Добре, паролата е Sub 22. Да. Сега. Sub 22 е паролата. Саб 22. Sub като саботьор, съкратено Sub 22. На първите 10, които успеят да влезат, ще имат възможност да участват в този Мале, уникален мале, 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 аутстайл шоу. Какво мале. стана? Напълно. О май гад. Фул тим лайф. Значи, Фул ме. ще... Добре, добре, събирайте Е, се, тук не, няма проблем. честно, майна, бате, какво правим са? направо скандал. Някой, ако не си иска място, сега е времето да Да, излезе. някой ако не си иска място, мога да освободи за други. Също така, не е лошо като идея, примерно, да дадем възможност на повече хора да играят. Ами да, Като... ама предната игра казахме, че ще е някаква такава пробна и затова мисля в смисъл този път да го оставим така хора, които са играли предната игра, да имат право да играят и в тая, но по принцип наистина за напред. Хората, които са играли в миналата игра, просто ще ги помолиме, нали, да излизат от играта или Да, да не да. се присъединяват за следващата, за да има възможност на повече скандални типове да се позабавляват на главния екран. И така, сега един от тези петима щастливци, които от тези 10 щастливци, двама всъщност, глупости говоря. Двама от тези 10 щастливци ще избереме на рандом принцип, които ще станат саботьори по един от отбора и тяхната цел е да пребъдат отбора си по най-тънкия и неочевиден начин. И че сега да видим как ще ги изберем, бе. Това е направо, не знам. Трудно ми е язва. Добре, значи ще трябва обаче ти да им пишеш, за да не се вижда аз кой селектирам по време на... Добре. Ти имаше някакви предпочитания, я да Да, видим. аз ще ти напиша сега Аре, в ти избери Skype. единия, примерно, аз ще избера другия.
така искаш да го направим. Да, айде, избирам аз един и другия без да го знам го избери ти. Ооо, добре, добре. Така. И спрете се размествате, защото иначе ще си има два саботира от един отбор и ще е много тъпо. Така. Добре, бе. Така, значи единият саботьор дори аз няма да знам кой е, което е още по... още по-лудница. Captain Smolt, отново казвам, Captain Smolt ще бъде мода за... за тази игра. Добре. Разбрали се с саботьорите? Да. Да, с моя се разбрах, чай с другия, сега и аз ще се разбере с него. Та, е, това е мой избор, сега ще пише и на другия. Капа мейкър, капа мейкър, къде е? Трябва да го добавя в... стой съм. Капа мейкър, аниме... Steam PLC. Така, двата саботьора са уведомени за тяхните позиции. Те вече просто са надъхани, готови са, и така ли? Нататък. Готови са да ебават всичко, ебават мамата историята. И така, сега и вие няма да знаете кой ли от тези 10 човека, Christmas BG, Rera 1337, Marvin, Grim Joe, Absalar, The Almighty Lee, Жубави, Smiley, Dota 1, Naughty, Dark Weaver е този великолепен тип, на, а именно саботьора. Те са двама, нали? Двама, за всеки отбор по един. И така. Кой е саботьора? Кой е саботьора? И така. А вие си водете записки, зрители, защото... учете се, какво трябва да се прави, да, и какво не трябва да се прави. Защо? Не, не мога да мери сервер 20 секунди, what the fuck. Накрая ще трябва да... да... волтвате, кой е според вас саботьора. Кой е бил саботьора? Саботьор. А, не мога, саботьор в момента мисля, че е вав. От, но да. Е, това, това се казва да си истински отдаден, отдаден саботьор. Ето, каза и каза ни саботира вече. Сервер бойс. Е, не. Значи, какъв по-добър начин започваме играта на саботьор с дидиос на сервера на, на, на Valve. Чудесно. Very good. На, да, и аз в системите си слагам по едно кифте. Даже, даже днеска изядох 6. Какво става? Не знам, не знам какво да кажа, просто... Добре, има ли как да го спреме това нещо? Защото явно е, че няма да намери сервер. Абе, що да не намери сервер? Си са... Какво, сървърите са паднали или не мога да разбера? Ми не би трябвало, щом имаме... А, гласуването за саботьор се случва, са, пак повтарям нещата, нали как се. Случва се играта за саботьор, вътре стават някакви филми, нали, бла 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 бла, един отбор пада. И накрая като свърши играта, този който е бил от отбора победител, саботьора го разкриваме директно. Защото той не си свърши добре работа. Така заслужава да бъде изтипосан пред целия свят, да му се смеят и да знаят какъв е мизерник. И обаче от, от загубили отбор, а.к.а. печелившия саботьор, има ще шанс, вие стримари, да, вие зрителите, да се опитате да познаете кой в действително се бил саботьора. Ако успеете да го направите, това значи, че саботьора не е успял да се справи по най-мръсния, долен и нетипичен начин, за да продаде играта.
и не получава специалния бонус, един рер, който иначе щяхме да му дадеме и щяхме да му увеличим наградата от 3 на 4 рера. Да, а и И си другото, казвам. което е, ако саботьор има повече от 5 умирания, няма да, дори неговият отбор да загуби, той няма да получи тия 3 рера, ще получи само един. Да, така че гледайте кой си плюе на пъти топора, но в Би тимфайтовете, кой мизерник го прави това нещо, така. трябвало да се вижда на стрима вече, отгоре максимум умирания и така нататък, не съм сигурен, че... Да, би трябвало да се вижда. Не знам какво правим обаче с това. Сега ако направим ново и 100% хората, които са сега в това няма да имат, няма да се доредят до новото лови. Канзи, ако е саботьор и инста губи шот по-малко от 5 умирания, не мога да направя игра. Яс между другото 100% няма да... Е, 4 минути. Е, бах ти тъпотията, човек. Еми, ти помниш ли кои бях? Не. Еми, ако се... Не знам, ще е много тъп. някой много сега е саботьор от зрителите и... Е... Еми, пичове, няма така с такова. Да, ще ливаме ли? Лив гейм. Рехостваме. Добре, да, аз лив гейм. Точно на 4.20, ама нещо не ме излиза. Да. Трябва да излезе от дотата направо, нали? Shit, son. Ай, защо? Какво ми... Бах ти, това е тотален саботаж. Фейл. Еми, няма как. Изчакайте, пичове, всичко наред. Де сега продължаваме с скандалните работи. Не, първата няма да е същата. Първото ще е различна, ще я споделиме е сега веднага и ще изберем нови саботьори. Съжалявам на всички, които се бяха надъхали, но... Valve решават... още имам Reconnect. Да. Какво ще стане като дам Reconnect? Че ви може пък някаква магия да се случи и да влезнем. Да, аз влезнах. В играта ли си, а? Да. Е, добре, значи всички Значи трябва да... давайте Reconnect. Не, няма ново лоби Reconnect. Reconnect. Давайте Reconnect. Тя, че аз дах Live Game, ма не ми го отчете, да, Ето, аз съм да. вътре в играта. Реконектвай. Реконектвайте, приятели. Давайте Reconnect. Има ли как да стане в лобито? Реконектвайте. Значи Крисмус е тука. То всъщност не знам дали ще тръгне въобще, защото то трябва да се избират сега капитани. Зареждат. Ще могат ли всички да реконектнат? Ми е Ама... въпроса. Нищо не виждам. То не знам въобще ще стане Да, положението. да, да. Реконектват хората, ама... Играта е някаква... пустош, като нови искър в 4.30 сутринта. Да, няма страна, Silent все Hill. пак е ми хубаво. Добре, дисконектваме. Не мога да дисконектна. Я... Да, бе, абе, защо ми го правиш това нещо? Искаш... Гавен! Ах ти копеле! Габене, сега е шибнал от тези добрите вчера, нали, в събота всъщност, нали, е било задушница. И Габен отишъл на едно от тия гробища и там направо се е размазал от кифтете. Но от тия най-мазните, където по-добре от тия да не изяваш повече от 7, защото могат да се пръсне сфинктера, когато излизат. И сега в момента такъв се е казал, толкова ми е густо, че в крайна сметка искам всички да им е много гадно. И е тръпнал шатъра на серверите и е бал майката. В общи линии мисля, Всичко. че... Ще мога мисля, да че направя. няма това. От Valve не искат ние да си дръсцъкаме нашия саботьор. Сами заби и дота, като се опитах да... Добре, оправи Ма се. си тъпотията. Game is safe to leave, boys! Геймис, да, и преди малко беше сейф. Fucking gun. Stupid shit, ass nigga. Добре, чай видим какво стане, ако дам Reconnect. Оф, нищо няма да стане. Какви са тия мизери са?
Ма ние каствахме, бе. Ние бяхме в кастърското, не бяхме кочове. Имаше... Добре, има 20... някой... 20 коча, да. Я yeah, някой, ако има от зрителите, от Christmas BG, Rera, Marvin, Grim, Joe, Absalar, The Almighty, Lige, Bobby, Smiley, Dota 1, Naut и Dark Weaver, ако има да... Да се опита да реконектне, искам само да видя какво ще се случи. Е, добре, аз съм... аз се реконектвам също и какво от това. Добре, Dota 1 се реконектна и... се появи, че е реконектнал. В смисъл, вече горе не го дава дисконектна, така че няма идея дали... би помогнал това по някакъв начин. Да, добре, защото на Brain Pain, още някакъв дойде. Я, Рера, кажи. Ето и Рера се конектна и Christmas BG е тука. Добре, опитайте да влезете. Всички, които са в списъка на играчите, опитайте да влезете отново. Трима човека още трябват. Марвин, Долу Майти Лижа, Баба и Смайли. Нека, нека и те да реконектнат и да видим дали ще стане. Да. Не, не, трябва да заредат всички, при всички положения няма да работи интерфейса за избиране. Ако да. Не са заредили всички. Еми да се насладиме на красотата на Dota 2. Добре, остават долу Майти Лижа, Баби и Марвин, които да... Ето и Марвин. И сега всички са тук. Абсолютно всички. Да, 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 да. И... Не знаем обаче обзърварите дали са тук. Е, какво за обзърварите? За обзърварите пак няма, трябва да чакаме и тях. Е, за какво трябва да чакаме? Ми, защото няма да зареди играта по принцип. Не знаеш ли как спектаторите не зарежда играта, ако не са заредили абсолютно всички, които трябва да гледат? Не. Има 30 спектатора. Абе, има някой да играе ингрес, бе, от вас? Има ли някой зарибен такъв тип да ти играе ингрес? Аз се научих тая игра ония ден. И ми историята да... доста интересна. Да, играта е яка, обаче аз не мога още да се махна от скапаното лови. За тия хора, които не знаят какво значи ингрес, това е... представлява игра, която си сваляте, това апликейшн, който си сваляте на андроидския телефон и с GPS ви се стича локацията и в общи линии се разхождате по някакви културни и такива забележителности и не чак толкова културни. Насякъде може да е, мога да е катерушката в квартала ти, мога да е абсолютно всяко едно място. Което така в света на играта Там има портал, чрез който портал се събират много важни за човешкото съществуване и технологично адвансване частици. И вие трябва да сте там, за да ги съберете. Има две фракции, синя и зелена. И в общи линии се борите нон-стоп за надмощие и за това да контролирате порталите. Има някакви... Това, което най-много ме впечатли в това, което ми казах, че има примерно някакви ивенти от време на време, в които, например, трябва трима човека по едно и също време да завладеят три точки, контролни точки, които се намират на трите върха, примерно, на трите най-високи върха в България, да кажем. В смисъл, може да ви звучи някакво what the fuck, нали, яко, обаче, примерно, трябва да се изкачи единия на Мусала, другия на Вихрен и четвъртия и третия на Ботев, да кажем. И оттам да си активират своите там контролните точки и по този начин образуват силово поле, което завладява цялата тая площ, която образуват като триъгълник и я прави за техния отбор и им дават точки. Което е просто е яко, следващи се. Некво готвим. Да, това е яко, ама какво ще правим с играта? Не знам, аз не мога, не можем да въобще да излезем от тая игра, ако можехме да сме рехоснали до този момент. Много е тъп. Въобще не знам какво да направим. Нещо се бъгна с тотално системата. Колко ли пъти релогвах и същото.
Кажи как се пише точно играта. В чата мога да напишеш да. Ingress. INGRSS. Пройте, аз малко поръстъках. Не, стори ми се доста забавна. Изисква обаче да се разхождате наляво надясно. Така че да, и то доста. Ако не ви мързи или ако просто обичате да се разхождате, искате да си добавите малко смисъл към това нещо и да разгледате наистина някакви интересни неща, скрити и не чак толкова, които може и да се окажат наистина красиви и хубави, не, тръпнете си ингрес и разцъквайте. Има си доста сериозно бърз комьюнити. Що не мога да ливна, еми въпросът, който си задаваме всички 9 месеца преди да бъдем родени. Странно е, тъпо е. Едва ли 9 месеца преди да бъдем родени сме се питали, що не мога да ливнем. Е добре, някои и 8 месеца. Са, зависи, други пък 10. То е не едно и също за всички бебета. Ама... Не, мисълта ми е друга, че... Баща ти мога да се е питал, що не мога да ливне. Не, ама бе. Ти едва ли си се питал, що не мога да ливнеш? Ти имате... О, сета на... Draw Ranger, но от новия ковчег е много монстър. Монстър, направо. То новия ковчег... И то на Рики също е много... Сета на Trend Protector и сета на Клока с скандални, обаче... Да, Trend също е красив, но... Няма как да ги придобиваме. И какво има тук? Някакви... Уарт или някаква грозна база с увисни цици? Да, това е малко крипи баг. Малко. Свис, как ти се загледаш върто в... Не, не искам. В увислените цици ми прилича на такива топки за американски футбол. Fucking shit. Не, да, смисъл не е от нашата игра. Ето Мозес казва, наистина... Няма как да сме бъгнали по някакъв такъв начин играта на, ние. На всички ли има се станало сад там? Еп, го, и сета за Свен никак не е лош. Аз имах два толкана, с които можеше да се редим на два честа и ми се паднаха двата най-тъпи сета. То тъпия сет на Лиона и тъпия сет на Сикия. Другия, третия тъп сет е то на Дед Профета, който обаче не ми се падна. Така добре. Че два от трите най-тъпи сета в този чест ги имам. И не мога нищо да правя с тях 3 месеца още. Какво мога да направим, докато очакваме тук нещо да се промени? Не мисля, че мога да направим каквото е. Нямам никаква идея, някой ако има някакви suggestions. Ботало просто са някакви, никакви смисъл. Сикея в общи линия си е същия какъвто си е по принцип. Разликата е някаква супер, супер, мега минимална. Като, опа. Лиона има някакви крилца, те са готини, ама всичко останало си е горе-долу някакво същото. Що бе на Dead Prophet-а... на Drawlancher ме кефи много. Аз говоря за трите тъпи сета. А, на да. Dead Prophet сета като цяло не е лош, но аз този герой не го игра и да я знам, смисъл... Не ме кефи кой знае колко, смисъл става сета. Иначе на Dead Prophet другото е забавно. Frodo Slugging. Е така като мърдате отзада и заглеждаш. Кой профет струва $15? Който е хост на играта, да конекне и да излезе след това. Значи... Пробвахме го 50 пъти. Пробвахме го 50 пъти това, Галхат. Какво? Смисъл... Ще го пробвам пак. Ако пробваш, пробвай го пак сега. Смисъл, какво да направим? Да, да. Чай, че някакви... Що е, какво си върти задника сега това Dead Prophet? Абе, махнете се някакви такива ралти, не мога да махна играта. Ето, не става, не мога. Влизам и не мога после да ливна. Ма... Оф, чакай, че... То сет не мисля, че мога да се продава, той е някакъв... Тия дет се продават в маркета са някакви много странни.
Защото този сет на Dead Prophet може някакви хора да ги кефи, ама не мислиш, че може да се продава. Поне моите два сета, които имам, не може да се продава до феврари месец. Я да пробваме с рестарт в конзолата. Да видим как да стане. Сега първо трябва да си да влезем в конзолата. И аз съм в конзолата и какво? На долна черта рестарт. Долна черта? Да, имало някаква команда. Я пробвай. Да, добре, пробвам. И нищо не става, не ми се стартира дотата. Изключи ми се дотата, но не се стартира. Може би идеята е да се рестартира. Тя се автоматично или не става. Абе, сега Бип Юзирис, какво да ни направи, бе? Ти направил са ни ебам майката, а? Иска нещо да ни правиш. Я има рестарт. Ще го напиша и аз. За да съм такова. Не, никаква разлика. Влезнах пак в дотата и какво да ни очаква там, нищо. Да, глобален проблем на серверите, точно ние като решихме да си правим предаванията. Еми екстра. На здраве. Мерси. Казали на хора такъв... такова е. Какъв косплей направи вчера? Похвали им се. Те са го виждали, доста от тях са го виждали, защото той е пускан в Dota 2 България. Така че... Малко косплейвах в Орион аз. The Ultimate Rat. Пичо е май ще е това за тази вечер. Просто аз не мисля, че има смисъл да продължаваме да чакаме нещо, което мога да стане след 30 секунди, мога да стане и след 1 час. Знаеме Valve колко са бързи с тия работи. Ще компенсираме това нещо. Утре, значи днеска е неделя. Утре, за всички, които са тук, понеже виждам доста хора, има 42 човека има в момента в стрима. Утре от 8 часа заповядайте отново. Утре 8 часа, даже малко по-рано ще пуснем самия стрим. Но същинските игри започват утре от 8 часа. Даже мога да направим две поредни лобита с Саботьор утре вечер, за да изтестваме малко нещата, да навлезете и вие в това нещо, понеже днеска е очевидно, че няма да стане. Няма да стане работата. Затова, сервер. Утре 8 часа. Моля ви, не дейте да забравяте, запишете си. Някъде стики ноутове, ако имате, сетнете си някакви ремайндери на телефоните или каквото искате. Мога да фолунете и самия стрим, между другото, защото като дойдем онлайн, ще получавате мейл там в рамките на 5-10 минути от момента, в който сме влезнали. Така че... 8 утра, Канзи. Да, извинявам се на всички. Но това са неща, които са извън нашия контрол, за жалост. Няма какво да направим. Мислихме, че ще продължи доста повече купона тази вечер. Но... Ето че Valve решиха да ни спрат. Какво се прави? Доста следващо. Тъпо е така, като завършваме тия вечери, обаче, както казахме, ще направим всичко възможно да компенсираме следващите няколко дни. Мога да направим и някакви извънредни предавания. Ще видим точно как ще се случат нещата, да не даваме някакви конкретни информации, но със сигурност ще направим всичко възможно да компенсираме за това всички тия хора, които са събрали тази вечер и бяха готови да се забавляват, но Габен реши, че няма да има купон за нас. Да, добре. Еми, благодаря ви всички, че гледахте с нас днеска. Имахме възможност да видим една поне скандално брутална игра. Да, между другото всичкото това, което виждате, което всичко това, на което бяхме свидетели тая вечер, ще мога да го гледате в нашия YouTube канал. Даже вода ще го пусна да се качва още сега и до края на вечерта предполагам, че ще бъде вече на линия. За всички, които са пропуснали по един или друг начин играта, ще могат да се позабавляват след това на водчето. Добре, ти имаш ли да кажеш още нещо? Еми... Не. Благодаря на всички, които ни гледат, благодаря на Габен.
Най-вече и на на него. майка му и на всичките му там Роднини. Женски роднини в всеки посоки, мъжки, женски, бабешки, дежки и така нататък. И забавляйте се. И това е. И тъй, но и за нас. Да. Айде, лека добре, вечер. Лека вечер на всички. Мерси отново, че бяхте с нас. Утре да не забравяйте, пак искам да кажа, утре 8 часа. 8 часа отново тук. Ще продължиме купона, който беше спрян тази вечер. Айде, чао на всички, лека вечер и до утре.